децата бяха много ентусиазирани и убедени в успеха на своето начинание. Нашата цел е да почистим това място, което в момента заграждаме, и да покажем на хората, че не е нужно само да се говори за екологичност, а и да се действа. Аз смятам, че идеята е много добра, защото трябва се някой да поеме тази инициатива. В проекта се включват деца от цялото училище, при все, че инициатори са учениците от 10 клас профил фармация. Те са ръководени от тяхната учителка по химия Ваня Иванова. Инициативата е свързана с дейността по проекта на 10-я клас. Жива земя се казва проекта. И той е насочен към промяна на околната среда около нас. Тази инициатива учениците ще кандидатстват по проект Жива земя, но дори да не бъдат одобрени, те няма да се откажат от реализацията. Ваня Иванова. След като